Юношите на Берое до 19 години победиха Септември в отложена среща от елитната група. Старозагорци изиграха отличен двубой и въпреки нулевото първо полувреме успяха да постигнат победа с 2 на 0 над съперниците си. Момчетата на Иван Гаджев бяха по-активни и владееха инициативата почти през целия двубой. Първото попадение падна в 60-та минута, когато Ивелин Илиев засече с глава, центрирана от ляво топка и я прати в мрежата за 1 на 0. Матчът бе решен окончателно в добавеното време, когато Николай Дросев също с глава сложи точка на спора и оформи крайното 2 на 0. Така два кръга преди края, Берое до 19 години е с актив от 56 точки и се намира на пето място в класирането. Следващият матч на тима е в сряда от 18 часа срещу Ботев Пловдив. Това е и последно домакинство за сезона.